Той е китаец, кой никой не знае каква марка е това. Пише Кавазаки, вярно е. Световно С надписите. Те са залепили някъде тъпоти има, това никой не знае кое е. Китайско е нещо, не знам, а никой не знае каква марка е това. Кой? Ти можеш да кажеш това е, ай кажеш. Здравейте! Днес ние вече сте се запознали, ще направим малко дискусия и леки упражнения, целта на които е не да се учиме на нещо, а просто да коментираме различни варианти, за да може всеки да види, да разбере, ако може, нали, някакви нови неща, които не са до сега коментирани. И упражненията имат за цел да се покажат, не да се научи, а да се покажат, за да може всеки след това да си ги прави където и както му е удобно. Преди всичко да благодарим на Галя за организацията. Аз ви благодаря, че сте тук всички. Благодарим. За едно да има полза за някой. Сега аз не ви познавам, предполагам, че сте с различен стаж, различен опит. Има ли някой, който отскоро е взел книжка и е така по-млад моторист? Или всички сте... Има. Ага. Не гледай възрастта. Да, което е обратно на логиката. Тук е на младите хора. Тук е логика няма въобще. Ясно. Предварително казвам, че ако това, което говорим ви е ясно, нали, го знаете, нали, може би ще се повтори, да не се изненадате. Нямаме за цел да се учиме на майсторско каране, на някакви, кой знае какви техники, а просто да коментираме тези базови неща, които по време на курсовете не се казват. Не се казват по различни причини, обективни и субективни. Но така или иначе, факт е, че от курсовете излизат хората с книжка, обаче без никакви умения. Качат се на някакви мотори, на пътя са на практика потенциални убийци или самоубийци, дай Боже. Преди това обаче, преди да почнем, темата ще бъде балансиране на мотора, каране на ниски скорости и спирачки, използване на спирачки. Преди да почнем по същество, безопасността е най-важното нещо. Включително и на писта, само че на писта, когато се кара, целта е да се спести 10-100 от секундата, нали? Защото е състезание. Докато на пътя целта не е скоростта, не е времето, а целта е да се върнем в къщи живи и здрави. Затова безопасността е най-важна и от тази гледна точка винаги е добре да се ползва правилната екипировка. Ползвайте каквото може, колкото може повече. Производителите са измислили специални екипировки с предпазители на колене, глезени на таза, на раменете, на гърба, на лактите, нали, навсякъде. Сега, примерно, такъв клин не е много добре за каране. Имам на коленки. Защото... има ли на коленки? Да. Да, защото практиката показва, че големия процент от такива травми, леки травми, които обаче в последствие оставят следа, са на долната част, на долните крайници. В градски движения, при градско движение някой ще ви засече, ще опитате да подпрете някъде, ще стъпите на криво и глезена е уязвимо. Да не говорим, ако някой кола притисне мотора, случва се всичко се случва, никой не е застрахован. Така че ползвайте екипировка, когато и както е възможно. Много често, особено лятото, защото повече караме лятно време, нали? Е топло и гледам момчетата карат по къси ръкави, къси гащи. Тук вика, наблизо съм, нали, по-лесно. Да, обаче точно това пък е много опасно, защото да оставим настрани падането. Там е ясно. Падане на асфалтната веднага ще се отводи. Въпросът е, че някоя пчела, оса, муха ще влезе под крачона или в ръкава и става страшно, защото тя първото нещо, което направи, да уши, защото не знае какво става. Или като карате се, някой подскочи камъче от гумата на предния камион или кола, удари ви, травмите са сериозни, макар че изглеждат така леки на пръв поглед. Така че екипировката е важна. И през визиора назад. Да. Опасно. Има доста такива случаи, сме виждали. Второто нещо, което винаги подчертаваме, знанията. Значи никога не вярвайте на това, което чуете в прав текст. Винаги имайте едно на ум и се задавайте въпроса защо, това, което го казват, защо е така. И се опитвайте да си го обясните. Нали?
ако има логично обяснение, може би е правилно. Ако обаче имате някакви съмнения, твърде е възможно това, което чуете, да не е съвсем точно, да не е съвсем правилно, защото всеки, особено по-старите мотористи, имат някакъв опит и много често, когато се стигне до дискусия за нещо конкретно, наместо конкретни доводи защо това е така, те казват: аз от колко години карам мотор, ти знаеш как ги разбират тия работи. Да, ама това на практика в повечето случаи означава, че от много години правя една и съща грешка. Така че винаги имайте едно на ум. Информация има в интернет, много мероприятия, такива моторджийски, където може да се събере информация. Просто събирайте информация и се опитвайте да се обясните нещата, различни неща, които сте чули, за да видите как действат на вашия конкретен мотор, за да знаете как да го владеете и да сте по-сигурни на пътя. И тук вече опираме до темата. Сега, първото нещо, аз предлагам да започнем с това баланса на мотора и движението на бавни скорости, а после да преминем и към използването на спирачки. При балансирането много е важно, защото мотора на две колелета той е неустойчив, той се стреми да пада, не е като колата. Нали? Въпросът обаче е, че когато нямаме достатъчно опит и си мислиме, че мотора по време на движение е много уязвим и лесно ще пада, което не е така. Тръгне ли мотора от място да се движи, много сили му действат естествено, но той се стреми да бъде устойчив. Има ли движение, има ли тяга на задната гума, мотора е устойчив. Така че няма страшно, той няма да падне. При ниските скорости, вече, понеже няма достатъчно сила, която да го бута напред, той се стреми да се накланя и тогава вече балансът има значение. Също така има значение и това да усещаме мотора колко е тежък, как се накланя, когато го маневрираме. Нещо, ако трябва на ръка да се премести или при някакви условия на паркинга, това е голямо значение, защото 200 и няколко килограма е общо взето всеки мотор, така че трудно се удържа с ръце. При това, колкото е по-висок пик като моя мотор, толкова по-трудно се удържа, защото центъра на тежестта е високо, усилието, което се полага е горе високо. И колкото го погледнете, и моя вече няколко пъти е отраскан от сами, защото на място го изтерва. Така че много е важно да го усетите това нещо. Най-доброто упражнение, което сега няма да го пробваме, ако искате някъде, ако искате и сега го пробвайте, мотора като е спрян на място, с една ръка да го държите и да го обиколите от всички страни, за да видите дали той е достатъчно стабилен. Защото той, когато е вертикално, той тежи сам на себе си и всъщност много малко усилие трябва, за да бъде поддържан той в вертикално състояние. Тръгне ли да се накланя, колкото повече се накланя на място, толкова по-тежък е. Този усет за баланс е важен за всеки, така че може да се пробва. Добра практика е, когато мотор е на място, спира за паркиране или въобще, когато е на място да бъде на скорост, ако е изгасен двигател. Защото при това положение той не се движи напред или назад, защото двигателът го държи. Той се стреми само наляво-надясно да се наклони от собствената си тежест. Тогава много по-лесно може да го удържа. Ако не е на скорост, той във всички посоки ще се опитва да тръгне и тогава вече става по-трудно удържането. Това, особено когато човек няма опит и не знае как да владее тази тежката машина, става вече проблем. Другото, което е добре да се каже, е за хора, по-ниски хора, които имат проблем с височината на мотора. Не е задължително да сте стъпали с двата крака на земята, за да го държим. Ако усещате баланса на мотора и той е прав, може с единия крак да сте стъпали, малко настрани да седнете, при което положение няма проблем с баланса. И това даже е полезно, когато сме на наклон, на светофар, когато мотора е спрял и очакваме да тръгне, защото с десния крак примерно може да се държи спирачката, а с левия крак да сме стъпали на земята, за да балансираме мотора. И това всеки сам трябва със собствения си мотор да го усети, но не е страшно, когато мотора е по-висок. Много хора от това се притесняват. И опираме до това вече движението при ниски скорости. Баланса на мотора, движение при ниски скорости, което сега ще го тренираме. Казахме, когато мотора се движи, той е устойчив. Когато е на място, той се стреми да се накланя. Упражнението е следното. Ще тръгнем от някаква линия на примерно 20-30 метра разстояние да го минеме, по двама, по трима, там както решите как се разпределим. Целта е кой последен ще стигне до крайната точка. Тоест да се движи максимално бавно.
Как става това? Значи от една страна трябва да се движиме бавно, от друга страна обаче трябва да има тяга, за да е устойчив мотора. Или с леко отпускане на гъста, или с полусъединител, или без отпускане на гъста, но леко с спирачката да обираме инерцията. Или различни техники. Пробвайте ги, за да видите кое на вас ще ви допадне. Това е много полезно при движение, особено в града, при ниски скорости, при маневри между колоните. Тук не знам при вас в Хасково остават ли големи задръствания, но в София в тия колони е ужас. Там и сега с мотора да седиш половин час, нали, в жегата не върви. Може да е грей. Трябва, да, особено с екипировката лятно време. Така че става, въпреки че в закона не е много добре регламентирано, но всички мотористи минаваме между колите и излизаме отпред. За тези маневри е много важно да се прави ето този баланс. Сега, ползването на полусъединител и полуспирачка долу-горе ясно ли е? Питам те, по-скоро. Едновременно да тръгнете, за да има малко състезание, да се види кой кара по-бавно. Тук е на тази линия. Айде, готови ли сте? Айде, тръгвайте. Айде, тръгвайте. Давай. Двете трябва да се ползват при определени ситуации. Целта тук ще бъде сега да изпробваме различни варианти, за да може всеки, който не е пробвал до сега, да изработи собствен стил и да знае кога, какво да ползва. Целта на упражнението ще бъде, аз го казвам полуспирачка, т.е. задействане на спирачка предна или задна, само докато се задейства и се задържа, без да се натиска до край, само задържа, без да се отпуска гъста, за да се усети как инерцията на мотора намалява и той започва да се движи много по-бавно. И след това отпускане, значи без отпускане на гъста, задействане на спирачката, да кажем 2-3 секунди и отпускане на спирачката, за да може мотора да продължи да се движи. Примерно на втора скорост при 20 км, 30, нали? Там вече кой както зависи от моторите, кой както му е удобно. Смисълът на това е, че по този начин може да свикнете да ползвате спирачката, включително и в завой. Много често и това го чувам, нали? В завой спирачка не трябва да се пипа. Ами не е така.
и преди завоя, и в завоя е възможно да се ползва спирачка, но разумно, правилно и леко, само за убиване на инерцията. Опасността каква е? Когато е наклонен мотора, рязкото намаляване на скоростта може да доведе до това той да загуби баланс и да падне настрани. Или да блокира предното колело, което също не е никак желателно, тогава вече падането е сигурно. Затова много често се казва, когато в завой изникне препятствие и трябва нещо да се направи, не да се ползва спирачка, а да се наклони мотора, без да се отпуска гъста, за да може да се промени траекторията и да заобиколиме препятствието. Но това са различни такива ситуации, които възникват по време на движение, които после ще ги коментираме. Първото упражнение ще бъде това. Движение по права линия, без отпускане на гъста, задействане първо, да кажем, на предна спирачка и само до половината, докато започне да е както полусъединителна или полуспирачка. И отпускане. След това задната спирачка и отпускане. До някъде, примерно до средата на паркинга, оттам обратен завой до тук, за да може и нагоре и надолу да се усети мотора как намалява. Особено за колегите, които по-скоро карат мотори, може би това ще е полезно. До тук нещо искате ли да коментираме, нещо да споделите, да кажете? По-полека, по-полека. Точно така, да. Бях спрял пред него. Ще да го и удари. Кросовите мотори развалиха цялото.